Вие сте с късната емисия на TVN. Добър вечер! Месец след пускането му в експлоатация, кръговото кръстовище в Русе е в ремонт. Здравната реформа застрашава психодиспансера в Русе. Продължава делото в административния съд по жалба на родител срещу Русенско училище. Огромна опашка се образува тази вечер на Дунав мост. Взети са мерки за нормализиране на трафика. 4-километрова опашка от товарни автомобили се образува тази вечер на ГКПП Дунав мост. Причина за трафика този път не се оказа системата за таксуване, а аварира учир в едно от трасетата. Около час от него камионът да бъде изтеглен, казаха от агенция Митници. Трафикът се регулираше от екипи на гранична полиция. Служители на реда уточниха, че освен авариралия товарен автомобил, причина за образувалата се опашка е пуснатия трафик от затворените заради протести от гръцка страна пунктове Кулата и Илинден. От агенция Митници решиха да пуснат три трасета, за да се нормализира трафикът на автомобили. Преди официално да е прерязана лентата на новопостроеното кръгово кръстовище в Русе, то вече е в ремонт. Причина за толкова скоро наложилите се ремонтни дейности по новоизграденото пътно съоръжение е слягане на тротуарната настилка в дясно от платното за движение в посока булевард Скобелев. След като пропадането е забелязано, участъкът е обезопасен. Според договора за изпълнение, гаранционните срокове започват да текат веднага след пускане на кръстовището в експлоатация, а това беше преди коледните празници. Главният архитект на общината Живка Бочуковска ни увери, че строителната фирма ще извърши за своя сметка необходимите строително-монтажни работи за възстановяване на настилката до края на днешния ден. Надяваме се след изтичането на гаранционните срокове, кръстовището да не погълне за ремонт повече пари, отколкото бяха вложени в строителството му. Закриване грози стационарите на психиатричните диспансери в цялата страна. Това предвиждат плановете на Министерството на здравеопазването. Какво е становището на Русенската гилдия по темата, вижте в следващия репортаж. Закриване грози и Държавната психиатрична болница в Бяла, където се настаняват проблемни хора от цяла Североизточна България. Там леглата са 270, но не се запълват на 100%. Все още от здравното ведомство не коментират кои от държавните лечебници ще затворят врати. Над 100 пък са леглата в Русенския психодиспансер. Там се настаняват хора, които се нуждаят от 24-часови грижи. Работата на стационара няма нищо общо като дейност с тази на дневния стационар. Оказва се обаче, че държавни чиновници не правят разлика и това е една от причините да се иска закриването им. Мотивът на здравното ведомство е, че промяната се прави, за да се осигури комплексна грижа за пациента. Предстоящите проблеми не са обсъждани с гилдията и не е искано тяхното становище. В Русенския психодиспансер са осигурени достатъчно консултанти за различен тип заболявания, за да се окаже адекватна помощ при кардиологичен, кожен и дори рехабилитационен проблем. Смятам, че ако нашите пациенти отидат в болницата, тогава реално ще бъдат изолирани, защото те ще бъдат заключени на един етаж. Докато при нас те се разхождат по двора, преценява се ежедневно кой може да се разхожда, кой може да участва в различни форми на психотерапия, на рехабилитация. По данни на психодиспансера през миналата година, през него са минали 2156 индивидуални пациенти. Общият брой изписани болни пък е бил 3820. Стрес и дори прекарано заболяване могат да отключат психични проблеми. Прави впечатление, че пациентите в Русе са постоянни като цифра и не може да се говори за намаление или увеличение на броя им. Част от тях, които са по-агресивни, се изолират, но след няколко дневно лечение подобрението при тях е значително. В психодиспансера пациентите имат възможност да развият артистичните си таланти, което видимо подобрява тяхното психическо състояние. Красиви изделия като венци, яйца и сурвакници или покривки за маса са само част от нещата, които хората с душевни проблеми изработват. Надеждата на русенските лекари е, че здравият разум ще надделее и в крайна сметка ще се вземе правилното решение, за да се осигури наистина адекватно лечение за хората с психични проблеми. Във второ заседание на Административният съд в Русе днес продължи делото, заведено по жалба на родител срещу Училището за европейски езици „Св. Константин Кирил Философ“.
При закрити врата се гледа делото днес по казуса процедура при налагане на административно наказание за бележка на ученик. Напомняме, родител е подал жалба до административния съд за неспазани процедурни правила при налагане на наказание за лоша дисциплина. Тъй като на заседанието присъстваха само двете заинтересовани страни и защитниците им, информацията ни за хода на събитията е оскъдна. На заседанието днес по план трябваше да бъде гледан видеозаписът, съдържащ деянието повод за наказание. Информирахме се, че съдът е изискал видеозапис с по-голямо време траене, за да може да придобие пълна представа за наказаното от училището деяние. Следващото дело ще се гледа отново при закрити врата и е назначено за 15 февруари в 15 часа. Пореден ремонт ще се наложи на реконструирания преди по-малко от 5 години централен градски площад. След разтопяването на снега за пореден път се отлепиха плочки, които сега отново трябва да се залепят. Пореден ремонт на ремонта се очертава на централният градски площад. На няколко места вече има разлепени или изпочупени плочи. Гледката е вече до болка позната, а минувачите не се учудват, ако видят заградени участъци за поредното лепене на разлепени или изпотрошени плочи. Ремонтът на площада приключи през 2011 година, а в него бяха вложени над 10 милиона европейски средства. С тях бе премахната старата настилка от павета и бяха положени китайски плочи със съмнително качество. Още с приключването на обновяването стана ясно, че вложените материали са некачествени и се чупят бързо. За щастие, площадът все още е гаранционен и на този етап няма да се наложи местната администрация да предвижда средства от бюджета си за поредния ремонт, който неминуемо ще дойде. Сега обаче комисия ще трябва да прави оглед на целия площад. Тая комисия има за цел да огледа изцяло цялата територия по стария проект на общината за площад Свобода, да констатира дефектите и да предложи на кмета на общината начини, по които могат да се премахнат. Кога ще започне поредния ремонт, все още не е ясно. Въпросът е какво ще се случи в края на тази година и след поредния сняг и колко всъщност ще трябва да плащат русенци, за да вървят по хубав площад, подхождащ на иначе европейския Русе. Сигурността в училище е новата рубрика в новинарската емисия на ТВН. Гледните точки към темата ще бъдат охраната на училищата в региона, детската агресия, опасностите, деднещи децата в училищния двор, родителския и педагогическия контрол, взаимоотношенията между семейство и училище. Ще очакваме и вашите сигнали и мнения на адрес новините на ТВН. Първият обект по темата ни е основно училище Отец Паиси. Въпреки предварително заявената среща, охраната ни посрещна още на двора на училището, където бяха проверени личните ни карти, както и причините за посещението ни. Какви са най-честите проблеми, с които се сблъсквате? Отначало беше трудно, защото да науча родителите да не влизат. Има заповед издадена от директора да не се влизат и тогава иначе всичко върви нормално. А сега вече научиха ли се? Научиха се и се спазва всичко. Директорът на училището ни разказа, че от септември миналата година, за да следи за безопасността в училище, е наета външна фирма. Преди това охраната е била възложена на служител на училището. Уверихме се, че видеонаблюдение има както в двора, така и вътре в учебното заведение. От ръководството споделиха, че най-честите проблеми с охраняването на училището са свързани с нежеланието на родителите да спазват правилата за достъп до сградата. Сутрин влизането в училище как става? До обяд родителите не влизат в сградата, само ако имат работа до канцеларията. Нали? Кой го среща охрана? Охранителя, да, записва в дневник кой влиза срещу лична карта. По принцип до обяд те не влизат в училище, ако нямат някаква работа до дирекция, до среща с някой учител, нали, по някаква причина. До вратата долу на входа се изпращат децата, оттам има дежурни ученици от класовете, дежурни учители, които на някой му е трудно, го съпровождат с първи клас, говоря, до стаята. След като училищните врати се затвориха зад гърба ни, усещането, с което останахме, беше, че в основно училище Отец Паиси, освен за безопасността и сигурността, тук се грижат и за условията и обстановката, в която децата учат. Световният ден за борба с рака отбелязваме утре. Онкологичните заболявания са сред основните причини за смъртност в световен мащаб. С най-голяма честота с злокачествените заболявания на млечната жлеза при жените и рака на белите дробове при мъжете.
Положителната тенденция, която очертават от Русенския комплексен онкологичен център, е, че през последните години заради различни акции се увеличил делът на рано диагностицираните ракови образования. Това дава шанс за по-бързо и качествено излекуване на пациента. Според данните, голям е делът на туморите на дебелото и правото черво, на простатната жлеза и гинекологичните злокачествени заболявания при жените. Ранното откриване все още остава приоритет на медиците. И ми направи впечатление, че 2013-2014 година ранно откритите заболявания, като ранно откритите стадии при тези заболявания е значително, не значително, но е по-висок, отколкото през 2015 година, когато знаете, че 2015 година имаше едни вълнения, сливания, промени в здравеопазването. Редица са рисковите фактори, които са причина за появата и развитието на туморните заболявания, но те не могат да се разглеждат изолирано. Водещ фактор е тютюнопушенето, но не бива да се пренебрегва и рискът за така наречените пасивни пушачи. Все по-често се дискутира ниското равнище на физическа активност и наднормено тегло, които се свързват с по-висока заболеваемост от рак на млечната жлеза. Най-важното за ранното откриване и по-ефективното лечение при откриване на проблема е самонаблюдението. Лекари съветват при поява на симптоми да се търси незабавно лекар-специалист. Директорка и счетоводителка на детска градина получиха осъдителни присъди от административния съд във Велико Търново за присвояване на крупна сума пари от детското заведение. Двете отдавна не са на работа, но тепърва ще понасят последиците от действията си. Двете дами, работещи в ЦДГ Роза в село Ново село, са присвоили над 19 000 лева в периода от 2008 до 2012 година, е установил съдът. Според неговото становище, извършеното действие е безстопанственост, а не кражба. На жените са наложени наказания от по 8 месеца лишаване от свобода с отложено изпълнение в рамките на 3 години и глоба в размер на 1500 лева. Съдът е признал за виновни Нели С., която е била директор на детската градина, за това, че не е упражнила достатъчен контрол и не е изпълнила едно от основните си задължения – да следи за събирането на таксите и тяхното превеждане към местната хазна. Счетоводителката Саша К. пък е призната за виновна в липса на контрол и съвестна работа в счетоводството. Нанесените на общината от двете жени щети са в размер на 19 316 лева. Присъдата подлежи на обжалване пред апелативен съд. Въпреки обилното снеготопание през последните дни, нивото на водоемите в Разградско е в рамките на допустимото и няма опасност от преливане. Това съобщи заместник областният управител Нурие Црангалова. Според нея, благодарение на своевременното предприетите мерки, няма риск водоемите да създадат проблеми. От общо 24 водоема в региона, 9 се считат за потенциално опасни. 8 от тях са пълни до 50 на 100 от обема си, каквито са и изискванията за безопасност. Дори има язовири, които са под 50%. С изключение на Пчелина 1, което е малко над 50, но това е нормално да се поддържа така, тъй като там се използват и атракционни, но то е много малко, тъй като знаете, че Пчелин 1 се прилива в Пчелин 2. А като обем, възможностите на язовир Пчелин 2 са толкова, колкото два пъти Пчелин 1, така че никакъв проблем няма с опасност от преливания. Срангалова смята, че водоемите не създават проблеми, защото своевременно са били взети мерки за тяхното обезопасяване. Това, че бяха почистени определени участъци от речните корита на река Белилом, Съзлъка, Топчийска. Бяха почистени преливниците на язовирите Белилом, на язовир Желясковец. Всички основни изпускатели са в изправност. Абсолютно всички. Въпреки оптимистичните данни за състоянието на водоемите, наблюдението върху тях ще остане постоянно, каза още Срангалова. Нови заместник ректори по учебната работа, развитие и координация и продължаващо обучение и научно-изследователска дейност избра Академичният съвет на Русенския университет Ангел Кънчев. Заместник ректор по евроинтеграция и международно сътрудничество остава професор доктор Юлиана Попова. Трима нови заместник ректори избра на 2 февруари Академичния съвет на Русенския университет. Професор доктор инженер Пламен Кангалов, който в предишният мандат беше декан на Аграрния факултет, пое управлението по учебната работа. Попитахме го за предпочитаните специалности от чуждестранни студенти. Кинезитерапия, медицинска сестра, разбира се, има интереси към други специалности, инженерни, икономически. Въпреки трудностите за получаване на виза, приема на чуждестранни студенти бележи устойчива тенденция.
Научно-изследователската дейност ще ръководи професор доктор Диана Антонова, която досега беше заместник декан по научно и кадрово развитие във факултет Бизнес и менеджмент. Тя набеляза приоритетите в научно-изследователската дейност. Русенския университет има традиции и постигнати върхове и в сферата на информационните и комуникационните технологии, в сферата на общественото здраве, биотехнологиите, социалните науки. На поста заместник ректор по развитие и координация и продължаващо обучение встъпи професор доктор инженер Пламен Даскалов. Ето какви са предизвикателствата пред продължаващото обучение. Първото е да разширим броя на курсистите, които обучаваме, т.е. да увеличим мащабността на различните видове обучения и курсовите, които правим. За миналата година отчетохме доста добри резултати. Над 6000 курсисти са обучени. В областта евроинтеграция и международно сътрудничество заместник ректор остава професор доктор Юлияна Попова. На първо място приоритет е да се запазят устойчивите много добри позиции на университета в международното образователно и изследователско пространство. Университетът, Русенския университет е много разпознаваем, видим, търсен и желан партньор. На следващо място сме си поставили за задача да разширим мрежата от международни партньорства. Освен заместник ректори, на 2 февруари Академичният съвет на Русенския университет избра и директори на филиалите в Силистра и Разград, както и ръководители на дирекции, сектори и центрове. Меглена Кунева е новият министър на образованието. Номинацията на Кунева бе приета от 106 от народните представители. Против бяха 66, а 31 гласуваха въздържал се. Номинацията и доведе до раздор в управленската коалиция. Тя получи подкрепата на парламентарната група на ГЕРБ, на 13 депутати от Реформаторския блок и 8 от БДЦ. Това е третата смяна в кабинета Борисов 2. В денят след Сретение Господне се чества паметта на Свети Симеон Богоприимец, а според фолклорната традиция днес трябва да сме много внимателни, защото ни даднат опасности по най-различни поводи. Според преданията, Симеон Богоприемец е сред 70-те праводачи на текстове от Стария Завет. Знае се, че от самия Свети Дух на Симеон му е обещано, че няма да умре, докато не види Исус Христос. Когато Богородица влиза с младенеца в храма, Симеон пръв разпознава очакваният Месия. Църквата чества този празник, Сретение, като тая среща ни зарежда с надеждата, с това, че вярата ни е жива, истина и че всичко, което е описано в Светото Писание, както казва и самите апостоли, и самия Господ Исус Христос, небе и земя могат да преминат, но думите ми и всичко, което е написано, няма да премине. Това е Симеон, богоприимец, защото е приел Господа в обятия си, го благословил го, нали? И тогава помолил Бог да го освободи вече от тежката старост, от тежките дни на старостта и вече с мир, така да се представи пред него. Това е Симеон, богоприимец, това е срещата, сретението Господне. Такъв смисъл има тя за нас като християни. В народната традиция Свети Симеон Богоприемец се почита от бременните жени, младите невести и майките. Денят обаче е влязъл в обредната ни система като един от най-лошите дни в годината. Наказание демни всеки, ако произнесе думата вълк, защото вълци ще отнесат стадата. Не бива да се пипа нож или други остри предмети, защото който ги пипне, ще се нарани и ще остане белек. Не бива да се изнася нищо от къщи, защото това вещае бедност. И особено трябва да се внимава лош човек да не ти влезе в къщата. Момите и невестите не трябва да вършат никаква работа. Ако вече сте нарушили някои от тези забрани, не се тревожете, мислете позитивно и настройвайте съзнанието си да разпознава доброто. В управленската структура на Българската федерация по волейбол са настъпили промени. Една от съществените е, че Любомир Ганев не е вече вице-президент на централата. Бившият национал все пак запазва мястото си като член на управителния съвет на Българската федерация по волейбол. Дунав 88-06 победи като домакин Нефтохимик 2010 с 96-77 точки. Баскетболистките от русенския тим не срещнаха трудности в третия матч от втората фаза на баскетболното първенство.
Момичетата на Георги Бошков поведоха от самото начало с двуцифрена разлика и не оставиха шанс на гостите от Бургас до края на мача. В последните минути от срещата реферите Младен Марков, Борислав Пелтейков и Станимир Русев станаха на няколко пъти главни действащи лица, с решения предизвикали спорове и реакции и от двата щаба. За по пет нарушения играта напуснаха преждевременно Тамара Байч от Нефтохимик 2010 и Биляна Степанович и Радостина Димитрова от русенския състав. Смятам, че съдиите, ако са сбъркали някъде, те бъркаха и в двете посоки. Тук нямаше тенденция. Критериите бяха еднакви. Докато предния матч с Монтана, критериите не бяха еднакви. Когато на нас ни отменят чист кош, на тях им зачитат съмнителен кош или да не кажат, че няма кош. Така че това са различни критерии. Най-резултатна за сините феи бе Цветомира Шаренкапова с 19 точки. 18 записа Александра Катич, а Виолина Кочева и Дженифър Брандън се отчетоха с по 17, като американката овладя и 22 борби за поредния си дабл-дабл. Олена Самбурска вкара 22 точки за бургаския тим, а Олга Мазниченко добави 21 точки. В момента сме в по-добра спортна форма, отбора играе по-добре. За съжаление, идва пак национален отбор и пак ще има прекъсване на първенството, което пак ще се отрази на нас най-много, се отрази миналия път, така че трябва да вземем някакви мерки, за да не се случва това нещо. Следващия кръг отборът на Дунав гостува на лидерите Хасково 2012. Мачът е в събота 6 февруари от 17.30 часа. Гледахте късната емисия на ТВН. Спокойна вечер!